Я вижте в Румъния банда такви къщенца трябва. Аз вчера товарих една Скания от Стара Загора с болнични легла за Холандия. Абе той то Слави ми каза, че сте карали там болнични легла много. И да, и такова. Гледай го къде се е качил на кръвото. Да, да. И гледам такова. Ау, имам ти на отта, погледни. Гледам, че има някакво списание с къща вътре. О, викам я да го разгледам, оле, мале, ние уникални къщи, викам това е моята специалност. И веднага го дръпна. Викам на добата, викам това специалност да не е твое, защото гледам, че са 6 евро. Вика, не, не, не съм купил аз. Просто си е вътре в камиона, може и от това, който ми го купили. Викам, трябва ли ти? Викам, да, много ми трябва, че вътре има, викам, страшни идеи за край. Идеи, да, и аз събирам идеи за къщи и постоянно. От едното списание това направя на къща, от другото това и става една хубава комбинация, но много бавно, понеже аз нямам толкова финанси. Пак хубаво е правен, но бавно. За жалост в този свят всичко е свързано с финикийските знаци. Бандата, аз имам нов шофьор. Та искам да ти кажа, че за това ставаше. Радар тук. Слушай, тя ти вика наляво, надесно, тук 30 гледам има на това. Мисля, че тая камера е за такова. За скоростта най-вероятно, няма ли, няма ли? Не е за скоростта. Има 30 и... Тя е за такова. Да, дали си с винетка? Следът, да, винетки, кой минава, как минава. Внимай са то, че. То няма мигач. Няма мигач, тия са... Ара, това сигурно значи арабин. Арат. Арабин, арабин значи. Арабин. И... Чао, Василе! Василе. И 2000-та година мисля, че по един курс правих с тези платформи за първи път ми беше специално в Германия, че в Турция бях карал точно една година. И... Връщам се, взимах така магизин, веднага една хубава кака намерих. Чай, как ти... 100... Чакай! 120 гърпи, ама забързвам. Чакай, чакай, снимам в момента, мани, как... А, чакай, да. За каките после ще ми говориш. Да. Защото малки деца ги гледат тия клипчета и... Прили са Румъния, бе. Съм стъпвал толкова, 14 години. Мисля, че трябва да сме в дясно. Първи изход в дясно. Да. Защото ние от тук дойдохме, фактически, за да се качим на магистралата, тук трябва да минем нататък. Добре. А, мало чай са. А, долана. Аз видях това. Значи, то от тук, от това ще накачи на магистралата. Ама... Само, че фактически фащаме за... Магистралата е безплатна. Това винаги след си не взел са. Абсолютно е за навсякъде. Да, да, да. Просто от тук, след още няколко километра, ти ми шара. Такива има две на село за карам. Специално за мен. Те са... Тие си нещо слънцето не мога да ският изобщо, кой ми маха. Обаче всичко явища младежи, как и... Това е Румъния, където им се смаяме, че били цигани. Всичко е засадено, обработва се. Икономиката работи, заводите пушат. В България много малко комини останаха, които да... Мисля, че само на КЦБ-то в... Леко, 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 спири, спири, спири. Дяло не обръща. Има и опашка. Това е преле, за който съм очаквал много време. Преди и години се сетих какво е сега. Дай на моторно, на моторно, дай. Дай на... Моторно спирам. Я моторно. Чукни, чукни, но още веднъж не знам. Аз се и държа даже. Чакай, сваля по една. Да.
това е гадния преди да се сети. Така, ми младежи, ние сме в Румъния, на път за България. Така, ай, живи и здрави!